Senko se zarjava, tudi Seva, živi zdravi. Kaj so bata verba? Kako dobro imate? Prijatno za to nema vred i pamet to mi soro to ne prestara da te nasjave si da te prije ti stojiš negro noći te svi ja ne vidim. Si samo sam, ako jedna zvezda si, koja to nosi u noći sredina, raciluj me i nego pregradine, zato se što si, odem sa nja. Pago si voy, pago si voy, pago si voy.
Sinora,
Намалей, намалей, квадрат. Спокойно, сега държи, напускай вече. А това е един поздрав специално за Жене, специално за Иван и за Байрам. Поздрава! И Женю! Чуваш ли сега за Женю? Поздрава! Айде, чита! Гелко на МБА! Чита! Ай, чита, чита, чита! Посреди бокса! Колега, айде!
Намалете малко оркестъра, намалете малко. Балничко, тихо, оригинално. И така, главното семейство вирава да направим на здравица и кой каквото има на сърце, дай. За цялото семейство да са живи и здрави. Браво!
varando. Guru, a Ivata Polu, 40 de la. A Guru, piveța de Dorifta.
50. На Мирчо сина 30. Да са живи и здрави. Тюнчо. А така. 100 лева. Да са живи и здрави. Йоска Кирчева. 40 лева. Да са живи и здрави. Сега. Сварко и Митко даваме 50 лева. Една поръчка за всички германци. Каква е тя? Ало, музиката. Се дава Митко. И майката дава един специален лютан за младоженците. Един хубав ординален печет. Jangan beri hari, jangan beri hari, jangan beri hari. Ayo!
Приятел! Приятел! Братя, на колко да? 50, 100, 120, 140, 150 лева! Позвай, оригинално. Поздрави ни за Луката и Продължерица. Същия! Същия! Да.
60 лева дава да е жива и здрава и порава са напреднен. Нещо по... Оп, дай нещо за бабичка. Някакъв печерни алава. Oh,
Oh,